Здравейте, хора! Днес ще правим спагети с кисело мляко и чесън и броколи. Рецептата е здравословна, бърза и вкусна. Първо слагаме водата в тенджерата. Сега. Включваме котлона. Тогава слагаме 2 лъжички сол. Тогава изчакаме да заври. В това време ще готвим броколито. Ще измием и ще нарежем броколито. Слагаме масло в тигана. Сега слагаме броколито в тигана. Добавяме сол. Сега добавяме малко вода на броколито. Разбъркаме от време на време. Сега е важно да изчистим. Слагаме спагетите в тенджерата и не ги чупим. Сега добавяме спагетите до броколито. Добавяме 1 чаша кисело мляко. Настъргваме чесъна. Добавяме сол. Разбъркваме. Готово! Сега слагаме в чинията. Слагаме каквото масло имате. Сега ще опитаме колко е хубаво. Здравейте, хора! Днес ще готвим макарони с спагети. Сега трябва да се... Чакай, Таше.